www.facebook.com/game-pomagalo. Не забравяйте да харесате страницата, приятели, нашата група, за да получавате нотификация за всеки един нов клип, свързан с проекта Game Помагал. А, какво се случи в миналия клип? Открихме, че сме отворили един сайт Quest на север в някакви древни руини. Или може да продължим първо на изток, отново в пещерата, което аз мисля да направим. За да намерим някаква... някаква светлина или запалка или огън, с който да гръднем бомбата на изток за така необходимия ни път, който е нужно да използваме. О, Бога ми! Ами, нямам избор, освен да... Не. Нямам избор. Освен да се поразходя малко в тази пещерица. И да видим за това нещо. Няколко пъти съм влизал тук. Би трябвало да знам наизуст, наистина. От тези руди имам даже и за продаване. И срещенки горе-долу. Затова определено не ме е блазнят. Обаче не мога пък да откажа, като се намира по пътя ми, нали така? Така... ужасно много развити герои в пъти над това, което е необходимо. Тук сме нагоре. Което е необходимо, за да се движиш безопасно из тези коридори. Просто съм много на ахет. В развитието на героите. А това пък зеленкото какво беше? Тук надолу има нещо скрито, може би. Тук имаше скрит път някъде, ама какво беше? Ето го, ето го! Това нещо, за което идваме. Да идем още по... Да, е сега мисля, че трябва да отворим тая врата. Или аз може би съм отворил... Ето го. Не. Тук съм натиснал без диск. Вървя си леко, леко. И отива надалеко. Нитър, как ли се превежда нитър? Не съм запознат с тази дума. Ето го. Охо, явиш ги, прилича на скъпоценка, но дали няма да има някаква бос битка тук, защото съм готов да му наритам задника на този, който скочи.
Изплаши. Добре, събрал съм достатъчно. Добре, добре, това е хубаво. Аз сега някъде ми четох, че ако дам тук и после Escape, ще излезна от самата... Dungeon, как беше Dungeon, да? От самата зона, да кажем, че ми избяга думата наистина в момента на английски. Така, и връщаме се в Денг Донг, или дай да видим на север, дай да видим тези руини. Нека да видим сега, все пак тя ни даде някакъв мацката в миналия клип, ми се струва нещо, което ще ни помогне. Така че, мисля си, че сега тия врати тук, телепортчета, дето ги отвориха миналия път, ще са по-активни. Еми, така ми излизаше миналия път. Добре, дай направо се насочиме на северо-исток, където имаше някаква врата по-така. Където пишеше деки думи, сега отворена портата или нещо от сорта. Пишеше, че има врагове, аз тук мисля, че миналия път открих на врагове. Абе, това миналия път бях и тук, защо не се го спомням? Много хубаво. Тук има ли нещо скрито? Е, добре, че ме разкара! Хогин да те пържи! Тук ли беше, бе? Ето е. А! Това го нямаше миналия път. Какво това мистер Трежър Бой и Улан всъщност? Бън, Спок, какво значи бън? Бън, сега не мога да минимизирам, за да преведа. Това каза момичето, че ни даде, че ни е дала зайчер, може би бън. Бън, нямам идея наистина. Но нещо е проговорил тук, че това свети. Нещо, което ни даде. А, говори самата мацка, която ни прати тук. Бога ми, това е нещо като... отдалечена комуникация, просто като локи-токи. Някакви листи намерихме, листя. Тази камера, която ни е дала тя. Човек в същите обстоятелства, който... И така глас долетя от някъде, с незнайни думи той прошепна така отворянето на първата порта завършено. През някаква камера, която ни даде тази Риди, прочетохме тези...
тези думи, човек, който е в същите обстоятелства като Сутохър, като нас, тук няма врагове за сега, но предполагам, че в един момент ще е плъзнат наоколо. Само още момент да видя тук какво имаше, защото ми се струва, че трябва да е задънено. Като си превъртел 1000 подобни... Сто такива игри, вече гордо знаеш механизмите. Само итам да видя този пръстен кафе. А, нитър. Ето го. Нитъра, с него ще направим бомбата. Какво намерих току-що, бе? Някакъв... Ето го, пръст, пръстен. Така, това е простоват пръстен с син камък, който вдига максималният брой на магическите точки. Мисля, че това ще е добър пръстен за нашата приятелка Белт. Но, дали ще мога да го екипирам, защото тя не носи пък облици. Дали носи пръстени? Да, носи пръстени, което е хубаво. Ядрено 122. 222! Охо! Страхотно, страхотно просто. Страхотно. С още 100 бройки, почти двойно, почти с 50% увеличихме магическите точки. На тази тъй чувствителна и глуповата на моменти мацка. Да видим, тук нещо ни показа този транспорт, този телепорт. Според мен това е телепорт. Сега да видим. Съндало едно. Ими... Добре, нямам какво повече да правя тук. Submit Pass са 0-1. Много ми хареса как тук долу вдясно има на първата сега едно малко джойстиче и вижте как имитира, като го натиснеш, имитира на първите сеги, 8-битовите джойстика. Страхотно просто. Много, много са се възползвали просто. Направили са ретро и същевременно с това... Тук бяга преди малко. Същевременно с това са се възползвали от съвременните технологии, за да направят една наистина доста хубава игра за мен. Какво? Добре, тук не мога. Дали е нещо тук? Ми излезе миналия път, не е това. Не е това, не знам. А то не, аз просто не съм бил тук никога технически, защото тогава, след като го играхме с вас, ми засече играх и ми записах видеото. Така че на онзи точно геймплей, който съм играл тогава, технически не се е състоял за моментния прогрес. Така, общо взето навсякъде вече съм бил. Ой, така. Да. Не вярвам нещо да се е появило тук в този мъртъв ъгъл, но... Знам ли? Да? Не. Не, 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 не. Горе нещо ми показва този телепорт. И аз нещо не прочетох добре, не се възползвах добре от превода с тази... На тази мацка, ето тук нещо... Нека така, submit. Изпратено, трансфер.
Парола на, на трансфера с 0-1. И тук два задънени коридора. Добре. На този етап мисля, че няма какво да правим повече тук и си продължаваме с играта. Определено си продължаваме с играча, с играта. Може би по-натам тези... ще се отворят тези телепорти. Така, а тук тези врати, които виждате, всъщност са за тези да купиш точки. Така че за това не кликам на тях, ако някой се чуди. Сега, преди да направим това нещо в замъка, ще направя следното нещо. Ще... Иде до тази мацка, която ми е възложи тази задача. Да видя, тя дали няма да ми каже нещо, защото аз нещо не съм много в превода толкова детално, нали? Виждате, че не превеждам, не е необходимо, всеки вече разбира английски. Да, тя ни казва да продължиме с мисията. За сега ще оставим така тази мисия, защото... Защото имам някакво усещане, че по-късно тя ще се отвори отново. Аз се насочвам към този човек, който ще ми направи бомбата. What the fuck? Искат да вземат за работник Крен, защото разбира от тия неща. Добре, отиваме в Лекум. Взимаме детонатора и 500 точки, което е хубаво. По-натам ще развивам. Добре, може да ги излезна всъщност. По-натам ще развивам още героя. Още героите. А сега се насочвам отново към горичката, за да гръмнеме скаличката. But first, I need to go to the inn. Because bells and peace double at the moment. And I want to charge it. Така. Тебе що бе? На запад. Точно така, на запад, на запад, горичката на запад. Господи, колко бавно върви тук, бавно. Бавно и славно. Просто отвратително бавно. И защо от 5 минути не съм имал нито една битка? А, казах, аз ще си проходя.
тук имаше нещо, което ми трябва според мен. Това ще е бранш. Ще ми трябва доста, защото ще го гепа. Так? Така да ги взема всичките. Сърми се струваше, че едни от оръжията, които може да си направя при ковачите, ми трябваше тези клони. Играта ми напомня на едно RPG, което играх някога, Legend of Agile, една много хубава игра. Никой не съм си помогнал на тази игра, но 2-3 пъти съм мъчил през годините да я превъртя и накрая, може би, преди 3 години някъде я вратнах. А, това е така. Еба сега. Нитър, да не биде нещо свързано с нитроглицерин това. Благодаря ти. Охо, още една камара точки, това е хубаво. Дайте да развиеме, колко съм 22 минути. Добре, имаме време. Слиза в менюто да видя докъде бях стигнал с развиването в машината. Фрейн развивах последно и ето тук това, може би. Имам малко, тук вече ми трябва повече, ако не се лъжи. Тук ми трябва по 4000, да. Така че по-скоро вече искам да развивам на другите герои първите хил левел 3, това задължително трябва да го... Така, хил е максимално развито. Имаше една нейна магийка, беше кюр ли? Не, диф не. Глем не. Кюр левел 0, ето това искам да го заздравя доста. Защото тя лекува абнормалните статуси. Или Poison, Moison, Groison и предполагам, че колкото по-голем левел кача на тази магия, толкова по-силни заклинания ще може да лекова героинята. Жалко, не ми стигнаха ESP за последното, за да го развия до край. Нищо, така ли, иначе продължаваме още напред с играта, още малко, да видим какво е станало. А, я виж ти, пътят ми се разчисти. И така, оу, не. Имам още една зона. Тук нещо крие ли се в тия... Дръпчето, тук няма нищо на запад, а тук е на изток. И тук няма нищо. Това е нова комбинация с противници, тук може би ще паде малко фарминг. И тук не мога, само пред
под тази арка. А, пет! Е, тук ще паднат парите, приятели. Повни го, повни го с меча! Изкарай му окото! Нагази го с крак! Е, не дай толкова много пари, бе. Огромна зона, огромна! Какво ли има тук? Тука ми даде камъчен огъня. Защо ми се струва, че вече имам такова, но определено ще го сложа пак тежно в машината. Кой имаше силен с огъня магия, бе? Тази мадама ли беше? Нейната магия гордо е бях развил тук. Я да ви рета отгоре най беше. Глен. Да. Е това е. Е тук сложа това. О, не, тук имам. Тук вече имам едно. Ама аз имам. А тук и е с... И тази има глен. Не се лъжи. На бело имаше тази магия. Що ми се струва, че и на нея изложи? Еде. Див. Глем. Ето тук ще го сложи. Добре. Тук. Насам не. Я само да погледнем и на... Да не изпускаме нещо, бе. То пътя е нагоре, всъщност. Я тогава да се върна тук, да видя. Ого, я ще какво има, гледайте какво има тук. Мръсна козина. Намерих мръсна козина. Първо намерих чиста водица, после мръсна козина. Едно плюс едно е равно на три. Така, в живота понякога до чистата водица се намира и... достатъчно голямо количество мръсна козина, приятели. Аха, ами ако нагоре е пътя? Wait and you shall see. Бога ми, колко огромно, огромно! Огромно е това място просто. Не, предполагам, че там си беше път. Тук се вича, че няма накъде да идем повече, само за това. Ще видим, а? Пази ли? За какво си използва това вида? Ето. Увеличава скоростта. Луто фази. Коренът на Азис. Тук дали има някаква скрита врата?
Не, дай направо ги скалпирах тия. Тук ми изглежда, че... Не. А, минаваме 300 минути, добре, половин час за създава игра. Барнахме, а? Тук няма нищо, че трябва да мина от тук. Разрежи го на две. Така, ще трябва да забикува тук. И да минеме на северо-исток. Както предположих, че пътя е от тук по-рано. Та, е го скопия. Те ги нападнат с гръб. Не! Боже! Не ме! Не ме отрави. Ей, излизам от другата страна на горичката. Файна! О! Бога ми, колко... Колко дълго е това? Яш! Тук има нещо. Няма нищо скрито. Направо си е по тези стълби на и на изтокоще. А сега нагоре или надолу? Нагоре или надолу? Първо надолу ми се вижда, да. Това ми трябваше. Том за производството на Chainmail. Това оръжие, което ще е барна. Тук моля скача. Първият лук. Това съм го изпуснал. Направо съм го изпуснал. Не, не съм го изпуснал. Сега ако дойда насам. Тук сигурно има някъде таен път. Къде е? Не. Иди, то направо ме скопира, бе. Къде мога да мина тук? Те я скочиха на подготвен. Къде? Аха, ето го къде е. Ето тук. Какво направиха тия, бе? И пак това са ужасно малко скил поинт ще ми даде, защото тия са нови противници. Хайде, на село. 94. Не е ли над статарка, изобщо не ми го хвали. Ето го.
Вятър. Кой имаше вятър? Мимо ги. Мисля, че Фрейм. Но кои му бяха? Статус. То си ми статус. Така. Едно от тия, но как да ги видя? И защо ми излиза мисленер, като аз не съм мисленер? Добре. Стой, сега ще ги видя. Направо си влизам в машината. И дойда на мисленер. Кой беше? Уинт, бласткът. Ето да го намеря това бласткът. И аз имам на него. Какво имам? Аз вече имам едно на Уинт. Я сам видел тебя, кто имеш. И то пак може да вкарам уин тука дуре. Дуре. Или... Сега се окаже пък, че и на дуре има. Да, има. Еми си го става за сега. За сега го оставам. И с времето си на 37. Да си ужасно много за кой. Но то крайна сметка са нема пази да си изпотрошим краката. Идеята е да се добереме до другата страна на континента. Което ми се случи няма да е толкова далече във времето, именно ще се случи точно тук бях. Точно след една-две битки, като полагам. Вика си ги измислих тия панчета, колкото да загубим ред и тия с магийките отзади да ме потрешат. Май муни грозни, карате стратегия. Супер яката игричка. Е, това на нищо не прилича, заклеям си. Много противник! Гледай колко малко му взимам. Това дали ще има следен удар. А, как умира. Между другото, да, бая сервис поинтс. Защото тия двамата бяха слаби до него. Тук мога да мина, бе. Боже. Ама за това, що дуа. Направо за това, що дуа. Колко ли сервис поинт ми даде сега? То беше, това е най-много сервис поинт, които съм взел в една битка. След малко взимам и стигам и нов левел. Само един кой-кой лук нагоре, спираме видеото. Ей, останете с мен! Не съм си казал заключителните слова. Най-дънта! Така, сега, какво ни каза войника, че ако продължиме на юг по морето, ще сме точно в Лекум. И точно това ще направим и ние в следващото клипче. Задължително, така че
Ако сте се зарибили, гледайте играта, ще играем заедно. Но и срещи, приятели, абонирайте се, коментирайте, харесайте, пращайте на приятели, пращайте на майка си и на баща си.